Тя, че не вкара втория. Добре. Хубаво. Браво! Двойно подаване между плеймейкъра Ивелина Вранчева и също много опитната Румяна Николска. 2 точки. 68-55. Драги зрители, за отбора на Монтана е резултата. Вера Перостийска малко футболни умения показа. И нови 24 секунди показва съдията. Радмила Лешева. Браво на съдията Мирослав Томов. Много твърдичко играят, между другото, миньорките. Може би компенсират останалото точно с това. Михалкова има второ. Извинете, не, Радмила Лешева всъщност. Драги зрители, ще изчакам аплодисментите на публиката и тогава ще изкоментирам тая тройка. То не трябва да е тройка, не трябва да е шестица, трябва да е деветка на Зоя Станоева. Това трябва да влезе в енциклопедията на баскетбола или най-малко да се показва като куриози, в добрия смисъл, разбира се, казвам, когато се дават разни такива неща по телевизията. Браво на Зоя Станоева. Публиката до един подскочи поне метър от пейките. Просто си заслужаваше, защото такова нещо не се вижда всеки ден. Браво на Монтана, браво на Зоя Станоева, браво на всички момичета, браво на публиката, която, разбира се, като казвам в футбола 12-ти играч, тук го казвам 6-ти играч, защото 6-ти играч при 5+1